И здравейте на всички, аз съм Тошко Ливърпул и това е четвърти епизод от Ultimate Team поредицата ми. Тук имаме едно ново попълнение, Адан Ленън от Тотнъм, десен външен халф, 92 PS. Шута му не е много добър, но все пак има добър дрибъл. 84, който ще се появи в този епизод. Също така Мартин Шкъртел съм решил да пусна, защото Фил Джонс има червен картон и Мартин Стикеленбург отново ще вади, след като изигра един прекрасен мач в предния епизод и реших да му дам шанс да изиграе и този матч. И ето го състава, срещу който се изправим, един доста добър като играч отбор, но кеместито му е само 58, което е лошо за собственика на този отбор. Има Давид Вия, Единсон Кавани, Джузепе Роси, които не са лоши играчи. И тук сме в 6-та минута, центиране и удар с глава на Марсело Диас, който прилетя над вратата. Сега 10-та минута изстрел на Давид Вия, мисля, че е страхотно спасяние на Стекеленбург. Сега центиране. След което не последва нищо опасно. В 12-та минута виждате каква грешка от негова страна. Един Джеко излезна в очи с вратаря, но пропусна, или по-точно да му бе спасен. Последвалия корнер Дани Стърич отправи удар, който отново бе спасен с неговия вратар. Сега отново виждате Адан Ленън какъв страхотен дрибъл показва. Топката му бе отнета на Дани Стърич, но сега тя е Яя Туре, който мами един играч подава на Дани Стърич, който се освобождава по перфектен начин и в 18-та минута открива резултата в наша полза. Ето отново паса на Яя Туре, страхотното освобождание на Дани Стърич от Марсело Диас и удара му в долния десен ъгъл на вратаря. След този корнер не последва нищо опасно, но ние не успяхме отначало хубаво да изнесем топката. Все пак сега го правим Адан Ленън. Много активен бе през този матч Адан Ленън. Намира Дани Стърич. Дани Стърич използва тук скоростта си. Центира по земя и един Джеко засича във вратата за 2-0 в 23-та минута. Матча започна по един перфектен начин за нас с два гола още преди 25-та минута. Сега Андрей Шугле намира един Джек, който губи топката. Хул Кампаняро намира Кардосо, който извежда Давид Вия. И при такова голямо пространство Давид Вия нямаше как да пропусне и намаля резултата в 26-та минута на 2-1. Това е веднага след пускането на центъра. Адан Ленън, отново Адан Ленън. Той участва в първите два гола. Сега отново по крилото пробива Адан Ленън. Страхотен фейкшот. Не се получи от начало, но в крайна сметка той намери Дани Стърич, който отново в десния ъгъл на вратаря. Този път обаче с помощта на гредата успя да отбележи. Тук отново Стърич стреля, но удара му бе блокиран. И в крайна сметка те организираха контратака, от която не последва нищо опасно. Сега Единсон Кавани, удар на Единсон Кавани и спасяване на Мартин Стикеленбург. Тук Глен Джонсън не успя хубаво да изнесе топката, тя падна в Давид Вия и отново спасяване видяхме от Мартин Стикеленбург. Центиране, с което ние се справяме, но само за момент, защото Кавани отново стреля и отново Мартин Стикеленбург прави едно страхотно спасяване, след което последва още един корнер, след който вече ние изчистихме топката и така свърши първата част при резултат 3-1 в наша полза. И сега това вече е престой по време 47 минута Давид Вия стреля спасяване на Стикеленбург и тук виждате как Оскар Кардосо не успя да добави просто топката във вратата. Това вече в 52-та минута Кавани стреля и отново спасяване на Стикеленбург. Невероятно представяне от Мартин Стикеленбург. Тук последвалия корнер. Стърич не успя хубаво да изчисти топката с глава, но тя падна в Клаудио Маркизио.
чийто удар отново бе спасен от Мартин Стекеленбург. Виждате какъв натиск ни правеше техния отбор. Сега Глен Джонсън към Хубо Кампаняро, който се завърта, намира Давид Вия, който не успя да бъде опазен добре от Мартин Шкъртел и Джон Тери и успява с втория си гол в матча да направи отново разликата един гол. Сега се принасяме в 62-та минута. Фаул. Микел Артета стреля високо над вратата. Поредният неуспешен фаул, там не ми е просто силата. А това вече в 66-та минута Андре Шурле. Извеждаш пас към един Джеко, неговата защита за спад. Джеко този път подава на Стърдич, който на опразнената врата просто нямаше как да сбърка. Отново Марсело Диас, този път ние ще се хвана за крака и заряза още Дани Стърдич и не успяхме да се възползваме от това. Сега Стърдич, освобождава се Стърдич, в 84-та минута очихо, че вратаря прави резултата 5-2, мисля, че 5-2, да, точно 5-2. Това вече е в последната 90-та минута. Отново също Дани Стърдич и един Джеко сами срещу вратаря. Този път той не изкара вратаря, но това не успя отново да му помогне, защото Стърдич подаде към Джеко, който просто отбеляза един елементарен гол. И така завърши матча при резултат 6-2 в наша полза. Отново Стърдич играш на матча, спечелихме 500 коинс. Виждате тук статистиката, той имаше 17 срещу само 10 удара в наша полза, но резултатът е красноречив и ние печелим този матч, както и титлата в тази втора дивизия. И вече от другия епизод ще играем при най-добрите, а именно в първа дивизия. Също така дигнахме левел, това също е добре и получихме 10 000 коинс. И вече имаме 64 000, може би скоро ще направя някои промени по отбора, но това по-нататъка и това беше от мен до скоро.